Здравейте отново, ето шишенцето ни е свършило. Хидратиращия спрей, мист, както се казва на английски. Сега ще направим една друга рецепта. Сипваме розова вода. Слагаме мимоза гел. Активно мляко. Защо така трудно влиза? Интересно. Добре. Готово. Още малко. Пак така трудно влиза. Просто самото ми шишенце е доста... То е направено за парфюми. И любимото ми франджипани. Една-две капки. И да видим. Разклащаме го. И имаме за няколко дни. Или за... 2-3 дни би трябвало да стигне. Имаме си отново много хубав хидратиращ спрей, който ще го ползваме през целия ден. Удобен е за дамската чанта и е навсякъде с вас за освежаване и за хидратация.